Държа. Между другото, виж как бързо дърпа, бе. Там мога да се забавя. Опа, скърси. Он е скърсил завоя. Стой, не мърдай да мине. Стой, не мърдай. Тръгна. Той си е професионален, няма начин. Не, много газ дава просто. Това бързо минава по пижото, бе. Първия път, като си спомням, че как ти дойде, аз ти казвам за какво е. Они ми пречат на завоя. То влезе в леда. Обърка. Много кофти там завоя. Това е със задно, бе? Със задно, да. Те зато и он е стигнал на задната седалка. Да тегне. Тук на правата трябва да го изцепи. Защото ще го сбърка двата завоя. Вече ще дърпа направо, гледай. Той Peugeot състезателно па няма тяга. Много вари, бе. Аз ще го видя завоя. Можа вида мина ли го? Не. Я да видиш. Не му се изпречи толкова, даже изобщо не му се изпречи. Това Peugeot